Новата маркетинг стратегия на Стара Загора включва разработения нов бранд Старазагора.лов. По думите на Красимира Чахова, идеята е тотална трансформация на Стара Загора като туристическа дестинация. Ние разработихме нов бранд, който така е с името Стара Загора.лов, в който бранд ние искахме да заложим и да закодираме посланието, че Стара Загора посреща всички с много любов. Стара Загора е място, което е съвременно, позитивно, добро, уютно, спокойно и отворено за туризъм. Как ще го видят това гостите или потенциалните гости на Стара Загора? Какво им предлагате? Ние сме разработили един маркетингов микс. Направихме една напълно дигитализирана платформа, в която така успяваме да покажем най-интересните места за посещение в Стара Загора с актуалните събития, които се случват в нашия град. Две нови карти на града и региона са разработени в рамките на стратегията. Те са две карти, на практика са в едно пакетче, в което всички туристи могат да видят най-интересните места за посещение. Също така, тук сме посочили работно време, телефони за контакт, локация. Картата е актуална, дори на самата карта е записано, че е актуална към 14.02.2019 година. На практика тогава беше и първото представяне на картата. Кои са авторите всъщност? Кой екипа, който е работил? Еми, всъщност екипа са експерти от община Стара Загора и фирмата, с която реализираме маркетинговата стратегия. От общината отчита 30% ръст на българските туристи за последното 3 месече на миналата година. Нашата цел тази година беше насочена преди всичко към българския пазар, към българските туристи. Дори официално и 2019 година от Министерство на туризма е обявена за година на вътрешния туризъм, но с вече продуктите, които така създаваме и ще продължаваме да създаваме, особено картата на региона, предстои да бъдат добавени още обекти, които на практика, пристигайки в Стара Загора, който бих казала, че може да се приеме като един естествен център, в рамките в периметър на около 50 км могат да се посетят много обекти. След няколко дни Стара Загора ще участва в международното туристическо изложение Интермаркет в Москва. На 8 март пътувам за Москва, където ще бъдем представени на най-голямото туристическо изложение в Русия, Интермаркет. Там ще участвам в панела, който е специално за България и той е с работно заглавие. България не е само море и планина. Ще бъдем представени с една 5-минутна видеопрезентация, естествено на руски език. Така предвиждам да осъществя... Тя ще бъде само за Стара Загора тази презентация. Тази презентация е за Стара Загора, да. Но ще бъде в панела, в който се представя цялостно България. Но на практика вече тук акцента ще бъде не планинския и морския туризъм, курортите, които предлагат такъв вид отдих, но и ще имаме възможност да представяме България и в съвсем друга светлина. Изложението в Москва е единственото изложение извън граница, в което Стара Загора ще участва през 2019 година.